Ей, ти радостното път, спомниш машина. Ей, пейсбъкче, свестило бащи. Ей, имайте са, които знаете песничка за дядо Коледа. Маята се нас тук малко да ми попейте, да ми кажете здравей, Снежанке. Ето аз тук ще седна, Снежанке. Здравейте! Здравей, дядо Коледа! Знаеш ли кога ти чакаме? Аз къде не съм бил днеска? На Северния полюс бях, на Южния полюс бях, ами и в Африка бях, маймуните за малко да ми ускубят брадата. Така ли, дядо? И много се изморих, но ми казаха, че тук в плейграунда са най-хубавите. Така ли, дядо? Най-умните деца. Най-умните деца. Децата, чието татковци работят в пожарната. Точно така, дядо, точно така. И трябва да ти кажа,